Здравейте, уважаеми зрители, на бъдни вечер гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов и за мен е удоволствие да ви представя моя гост, професор Дечко Свиренов, богослов и медик. Здравейте, професор Свиренов. Здравейте, добър вечер. И така, на бъдни вечер, като на бъдни вечер с вас, разбира се, ще си говорим за празника, за смисъла на празника, за Рождество Христово, за Коледа, но... Преди да започнем по темите за значението на този празник и за значението на символите, които го обграждат, а, да погледнем малко по, как да кажа, исторически. Има много спорове и до ден днешен. И а, даже аз неодавна четох различни научни изследвания, писани както от богослови, така и от хора, които историци. очевидно са историци. Да. Така спорове за това бил ли е а, Спасителят Исус Христос историческа личност. Какво, какво знаем за това? Всъщност, откъде идват споровете и какво знаем за, за това? Доколко а, наистина Христос е бил историческа личност? Защото някои твърдят, че Спасителят е символ, а не реално съществуващ някога човек. Какво знаем? И тъй добър вечер, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. Радвам се да бъдеме заедно в тази свята вечер, бъдни вечер. И на въпроса дали Исус Христос е историческа личност, аз мисля, че в това отношение от гледища на историята спорове няма, тъй като негови съвременици, както политици, така и историци говорят ясно и точно за самият Исус Христос. Милата година, когато имахме това предаване, излезе от това предаване една хубава книжка, която се казва Рождество Христово. Това, което се знае и това, което не се знае за Рождество Христово и за Христос. Задръжте, задръжте малко книжката, В така за да не могат колегите да... Аз да давам точни исторически сведения относно съществуването на Христос от гледаще на личности, които са живяли по това време. И това са политически личности. Това са Йосиф Лавий един историк, Корнели и Тасит, Плини и младши. След това политици, като Публия Лентул, управителя на Йодея тогава, Пилат Понтийски също, политическа личност, личности, за които историята ясно и точно говори, че те са съществували. Тези именно личности говорят за съществуването на Господ Исус Христос. Така че в това отношение ние нямаме право да имаме никакво съмнение относно историческият характер на съществуването на Христос по това време. Но знаете ли, професор Свелянов, тези източници, които вие споменавате, някои следователи казват добре, но в това, което те са написали, не е изрично споменато името Христово. Да, те говорят, че там има такива събития и проче, но споменаването на името Христово е от по-късен период. А, тоест, не около годините на, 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 на раждането живота и смъртта му, ами вече на по-късен период. Това твърдят. Доколко тези твърдения а, могат да бъдат а, оборени? Не, това, това са неоснователни твърдения, тъй като, например, управителя на Юдея по това време, казва се Публи Лентул, той пише до римският император Клавди следното и аз цитирам. Тук живее един човек, който се радва на голяма репутация, човек силен, който се казва Исус Христос. Народът го нарича пророк на истината, а неговите ученици твърдят, че той е Син Божий, си реч този, който е създал небето и земята и всичко, което съществува. И наистина, о, императоре, всеки ден се малви за извършените чудеса от Исус Христос. Чрез една дума, той дава здраве на болните и живот на мъртвите. Този човек не е причинил никога никому някакво зло. Край на цитата. Това го казва един политик, който е съвременник на Христос. Тогава, в такъв случай, да задам следния въпрос. Кой е Христос? И защо Той дойде на този свят? На този въпрос може да се отговори, разбира се, чрез големи написани книги, кой е Христос, защо е дошъл Той, какво е извършил Той и така нататък. Разбира се, ние нямаме нито това време, па не е и нашата цел. Но основното, което трябва да знае всеки един културен човек, че Христос е уникална личност и е единствената личност в света, която притежава качества, които никой друг човек на този свят не е притежавал. За тези качества говорят както политици, така и историци, а разбира се и неговите съвременници, които са написали четирите Евангелия, които го познават от първа ръка, така да се каже. А, проставайте, Тъй... професор Сурено, знам, че ще продължите, но казахте четирите Евангелия. А... Това са те наречените канонични евангелия, които са били одобрени вече по-късно. Вярно ли е, че има сведения за съществуването на още евангелия, които са били съставени по това време, по времето на Христос или Мъничко а, след Възкресението му. Така. А, а, но, но не са влезли сред каноничните по някакви причини. Това е въпрос вече на църквата в по-къстен период, след IV век, а това, че има и други Евангелия, освен тези, така наречените канонични Евангелия на Матей, Марко, Лука и Йоанн... говори пок... се за Евангелие от Юда, даже. Отдално да, да, за Евангелие нам... от нам... Мария Магдалена. Да, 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 разбира се, това показва в потвърждение на факта, че Исус Христос първо е съществувал. Второ, че Той е уникална личност. Трето, че е имало хора, които са писали за Него. Именно всичко това потвърждава факта за неговата историческа уникална личност. Това, че има други евангелия, вече това е бил въпрос на ръководителите на църквите след IV век, дали тези евангелия биха могли да влезат като канонични евангелия и да се използват в богослужебния ред на църквата или не. Така че това няма нищо общо с уникалния характер и историческата стойност на Господ Исус Христос. А, тогава може би да поговорим за това а, как е бил посрещнат Христос. Ние историята всъщност се знаем, предполагаме и нашите зрители, повечето от тях със сигурност се знаят. А, но но а, ако погледнем малко малко по-навътре, отвъд, отвъд изредените факти. Да речем един е такъв въпрос. Интересно е, че първите, които посещават току-що родене маденец, са някакви прости овчари. И заедно с тях обаче се появяват и тези наречените влъхви, тримата влъхви, мадреците от, от изтока. Така е. Вероятно това също се опира на исторически факти, но на мен ми се струва, че има и някаква дълбока символика в, в, цялата тази история, разказвана и преразказвана толкова векове по-късно. Така е. Първите, които отидоха и видяха Христос при неговото раждане, това бяха овчарите. Вторите, които посетиха Христос, това беха мъдреците, както Евангелист Матей говори за мадреците, трима мадреци от изток. Така, това са първите посетители, които отидоха и видяха идването, раждането на Господ Исус Христос. Исторически факт, който е описан от един от учениците на Христос. Тоест, ние нямаме право да се съмняваме в това нещо. Така, но аз мисля, че ние не довършихме първата си мисъл относно уникалния характер на Господ Исус Христос, само с няколко изречения. И аз мисля, че на тази свята вечер нашите зрители трябва да чуят кой е Христос и защо е дошъл Той. А пък останалите исторически неща, както овчарите, които са го посетили, мъдреците от Исто, които са дошли, това са исторически фактори, които имат своята историческа стойност. Първо нещо, което обезателно трябва да кажеме, че както и политиците и историците свидетелстват, че той притежава качества, които далеч надминават качествата на един обикновен човек. И дори те го наричат Бог, а неговите ученици го наричат Син Божий. Тоест, той е притежавал божествени качества. Християните приемат Господ Исус Христос като Бог, който е дошъл на земята. Така. Неговото раждане е предсказано стотици години преди то да се осъществи. Светът е очаквал идването на такава личност, което е един факт. Това да кажа, мен никой никога не ме очаквал част, че аз ще се рода преди 80 години. Както и всички други хора. Но Христос е очаквал, светът е очаквал да се роди Христос и той се ражда. След това той притежава свръх естествени качества и върши чудеса. Върху природните закони има власт над тези закони. Ние знаем за много от тези чудеса. Той притежава мъдрост, праведност, справедливост, безгранична морална мощ, каквато никой друг човек не е притежавал. Един факт, неговото учение за един кратък период, за по-малко от 100 години, то завладя света. Нещо, което при други философи и известни личности не е ставало. Може би тук трябва да направим паралели с други учения, някои от които също много бързо са се разпространили, но интересното при християнството е, че то се е разпространявало отдолу, от хората а не, например, вследствие на това, че една група хора са приели някаква вяра и са я разнесли по света с помощта на меча. Точно нали, така. Не искам да се обиждат нашите приятели мусулмани, но при тях разпространяването на вярата извън арабския полуостров, а и вътре е станало, е станало с помощта на силата. Така е станало. С помощта на меча. Така е станало. Точно. За разлика от това, християнство... а християните са били гонени. Именно. Християнството се е разпространило в условията на жестоко гонение в Римската империя тогава. Нашите зрители спокойно могат да видят книгата на Хенри Сенкевич, Кво Вадис, да я прочетат, да видят как християните са били гонени и при това гонение християнството се е разпространявало в цялата Римска империя. Личност, която разделя историята на два периода – преди Христа и след Христа и до днес. Това е известно. Христос с неговото учение дава най-точното определение относно същността, смисъла и целта на човешкият живот. Това е също едно уникално качество. Едно друго уникално качество премахването на робството. Известно е, че в Римската империя тогава е повече от половината от населението на Римската империя са били роби. Също и в Византия Христос дойде и каза, няма вече ни роб, ни свободен, а всички сте едно в Христа Исуса, цитирам цитат от Евангелието. Така че, премахването на робството, след това социалното положение на жената и детето, след това благотворителността и милосърдието, Христос говори за истинска свобода, която зависи от моралното състояние на човека. Един много важен факт пред личността и делото на Христос са се прекланяли най-великите личности в областта на науката, изкуството, историята. Да споменеме Пастьор, Коперник, Кеплер, Нютон, Вагнер, Фламирион, Макс Планк, Иван Павлов. Това са личности, които създадоха човешката история и пред които Христос е прият от всички тях като Бог и най-велика личност. Значи, това са само някои. Христос не беше учител, не беше е, философ, но създаде цяла наука. Неговите думи са преведени на повече от 4000 езика и се разпространяват в цял свят. Той не беше архитект, но в негово име са построени грамадни и най-велики храмове. Не беше музикант, но за него се изпълняват велики оратории и така нататък, и така нататък. Това са уникални качества, които всеки един човек трябва да знае. Христос говори за нещо, което в другите религии не се говори, че Той ще дойде втори път на този свят. И че този свят ще има край и че всички хора ще се яват на съд пред Него. Аз мисля, това са най-важните и съвсем накратко уникални качества на Христос, които на този ден е хубаво хората да знаят, защото ако ние в този ден и утрешния ден Рождество Христово само ядем, пием, веселиме се, събираме се, приказваме си и не си спомниме за причината за този празник, той губи своята духовна стойност. Но да продължим за духовната стойност и символите. Споменахме вече за овчарите така. и за мъдреците, които първи посещават а, Христос. Най, най Въпросът е, кои са тези хора? Откъде идват? Как разбират за, за Христос? Вие казвате, да, векове преди това наистина е било предсказано неговото изване. Но така. не е казано той ще бъде точно на това място в Витлеем, точно в този ден. Точно така. Най-напред за овчарите, тъй като това е важно да се знае. Откъде разбраха овчарите, че се е родил син Божий на света? Тук вече идваме до съчетаването на естественото със свръх, естественото в Библията. Библията е книга, която говори за естествени и свръхестествени, т.е. божествени неща. При овчарите се говори, Евангелист Матей, че им се явяват ангели и им казват, че се е родил Божият Син. Еди къде си и те отиват и го виждат. Т.е. информацията идва директно от Бог. Относно мъдреците. Тримата мъдреци. Първо, кои са това? Това са образовани, учени хора. Има различни теории за тях. Едни казват, че са били астролози, други казват, че са били свещеници и така нататък, но това няма значение. Тези хора са знаели, че ще се роди Спасител на света в еврейският народ. И белега, по който те са видяли, е нещо действително. Пак, свръх, естествено, това е звездата, която се явява и която те виждат. Витлеемската звезда, прочута. Така, да. тя се нарича Витлеемската звезда, защото ги е завела там. Сега трябва обаче да имаме предвид, че те не са отишли в деня на раждането там. Защото евангелист Матей каза, че когато те са отишли и са влезли в къщата, т.е. говори за къща. Това показва, че те са отишли доста време след раждането на Господ Исус Христос. Те са отишли там и са занесли три подаръка, които имат, вече идваме на въпроса, относно голямата символика на това, което те са занесли там. И което показва кой е Христос и защо е дошъл той на този свят. За Подаръците, тяхната символика, ще говорим след малко във втората част на предаването. А сега може би, тъй като не останаха просто броени секунди, а знаем ли откъде идват тези, казва се от изток, но откъде идват тези мъдреци, за които се споря още какви са. Очевидно, са много умни, учени хора. Някои твърдят, че идват извън границите на Римската империя, идват от Вавилон, тогашната Турчинска империя. Сега, историците в това отношение нямат единомислие кои са, откъде идват. Няма единно мнение по този въпрос. Евангелието казва, че мъдреци от изток. т.е. значи на изток от Палестина тогава, Витлеем. По исторически данни се говори, че тези мъдреци идват от три различни места, на, на света. Първият е от Персия, вторият от Арабския полуостров и третият от Африка, от Етиопия. Тези три мъдреци, които не са се познавали, виждат белега, по който те познават, че се е родил синът Божий и от тези три различни места те тръгват към мястото. И какво Де... носят? Моля? И какво носят, така... какви са подаръците и какво означават тези подаръци. За това обаче във втората част на предаването след кратко прекъсване за актуалните новини.